Добре. Oh, welcome to the subway scale for the best experience. Epic settings you have. Music max. What? Никакви максове няма. Гръмним тук мозъка, човек. Subway, готова ли си? Let's go. Да. Аре, пускам. What the fuck? Премисля, че трябва да ходим напред. Jesus. Е, моля, ги чукам. Ще мина отпреди, мълчи. Ти си първа. А, what? Ти си първа. Не, че умря ли наистина? Майка ти. What? Бей, му мисли, че ходим до края, бе, това беше... What? Какво трябва да направим? Не сме насам ли? Добре, чакай, дай да видим. Може, не знам. Я пайженто може би трябва да влезем, че е първо. Не ми се вярва. Добре, значи... Добре, я видим. Не, хубаво, значи... Не, значи не е насам, значи наистина не е насам. Или? Айме фенерче! Аре бе. О, дали трябва да го пуснем, за да може да видим на къде да ходим? Чакай да видим назад дали има нещо. На тука сме, мина. О май гад, умрях, не сме на тука. Your trainer has instead of crash, you are now stuck in the... Can you find a way out of this nightmare? Добре. Добре, оглеждай се. Умрях. Трябва явно да намерим... Как да избягаме от тук, но как? Пак! Добре, не става с фенеречето. Look the L. Може би трябва да гледаме назад и да вървим назад? Аооо! Not bad. Умрях пак. Пробвай го, докато аз опитвам тук от заря. Да ще видим. Не, там тук със сигурност. Гледай назад, бе. Оф. Знаеш какво си мисля? Че е някаква дупка в земята. И заради пушка не мой да я видим. Само предполагам. Гледай се и спри фенера, защото с фенера няма мой да я видиш. Едва ли ще е... Едва ли ще е... Ще по този начин. Не е назад, така ли? Не е назад, не е тръгва назад. Отгоре? Сега поглеждам, нали, ама... То все едно има стена, what fuck. Интересно. I don't get it. Аре бе, свети ви в очите, умирете там. Тук където са умрели хора, работи. Какви филми. Jesus. Добре, гледай се в дясната част, да я знам. Боже, наистина да е някаква дупка. В такова. Е, пройде. О! Видях го, тък му го видях това! Найс. Добре, чай се. Добре, как го направи? Не, виж, не гледай към мене, ми гледай към него. Е, аз гледам към него. Окей. Добре, let's go! Това беше толкова... Ма аз си знаех, че има нещо там. Найс. Я вода, дали ще умрем и вода. Воу. Сама е страх направо А2. Бъй, виж какво става, виж около нас хвема. А това не са ли тия, дето ни убиват? What? Каква е тази светлина тука? Това май е като ти сейвне е това. Спаун поинта. А, виж тук има дупка, краш. Я? Yeah? Ето. Добре, значи оттам, там е ще на убият сигурно. Let's go.
What? А, да, от тук е. Оу, шит. А бързо ми нагонят, а! Виждам очите отзад, краш, бързо, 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 бързо. Бе, то това е мейз, бе. О май гад. Май не една тук ме начак. What? Промени ли са? Чакай, мина. Кажи. От тук ли дойдох? Мина, да се спомням да вървях толкова. Краш, аз тръгвам насам. Мина, сериозно ти казвам, не спомням да вървях толкова. Ще ти кажа аз. What the fuck? Да, ти тук май не е я. Мина, аз ти казвам, умря ли? Не, на третото съм. What? What the fuck? Добре, хубаво, номер 3, минахме, я, локет, добре, хубаво. Кой е това на тавана? Те виж, има и някакви по земята. Това кръв ли трябва да е? Да, да, това сигурно е кръв. Ау, шит, някой са го разпорили тук. Внимай да не ти се случи отгоре от чак. Добре, окей, на 4. Е, тук е още кръв мина. Как мина, бе? Как мина, просто вървях. А, кръвта. Добре, ся. Къде се намираме? Аз ще взема едно снакче. Някой са го разпорили като свиня майка. Тук горе няма да питам за какво става въпрос. Дали сме насам? Въпроса, може би трябва да избягаме всъщност. Оу май гад, гонина. Нагоре! Се чу, тук нагоре. Да, ладно сам. Тук нагоре да видим дали ще ме разпорят. Черно е, не. О май гад. О шит, топ, ние падаме. Мале, какъв гей си ти. Не, не, така нещо. Гър, как се казва това? Гаргойл. Гър, да. Я че е. Оп, а не, локната, локната, локната. Е много тъмно, може би. Добре, пота, я... Уоу. Нещо те изплаши ли? Не, нищо. Попреш? Умрях. What? Не знам, чух някаква музика и явно умрях от паническа атака. Да не би те видял то там. Дали бе? Няма, е, тук виждаш нещо. What? И аз умрях. Може да убит те, бе, от пак. What? Нещо с картината може би е там. Чакай, къде има картина ли? Да. Е, не знам дали е картина, нещо. Знаеш какво? Знаеш какво? Нещо от под таковата, я чакай да видим. Да, щом не си. Да, мога ли да вляза? Кой не са кара, бе? Аз вкъщо ще вляза. Как ще ми са кара тя, бе? Нещо като мина точно под тия стълби, майка ми стара. Да не би да е това, телефончето нещо, трябва да го цъкнем. Не знам. Или трябва му светнем фото? Я ще разберем. Телефон? О, е! Между другото, наистина е гаргойла. Да, да, наистина е гаргойла, мисля, че който е на това. И мисля, че трябва влием в гръб на то, който е в дясно. Има ли кръп? Оп, не, виж, мина, отсреща има нещо. Ама той ни гледа. Не мой да навиш от тег. И ние сме му зад гърба, ако ти е да го... Добре, чай сега, чай да пробваме да видим. Беш то уби. Ла бе, пукук. Окей. Окей. Той се обърна. Опа, видя го! Къде? Ела. Добре, че умря. Добре, че умря. Я. What? Вей, толкова ли са гадни, бе, човек? Как да го намерим? На баш трябва... виж! Ръстикан! Оу, шит! Давай! Какво? Давай! Ще има още една земя! Ще не трябва, сигурно ще трябва подмамим нещо. Ще намерим ли? Ищи малко. Ти искаш ли? Виж на къде се намираш в момента. Искаш да играем на изнасилване. Шит! Вече започнахме! Добре, ари, давай! Добре, мисля, че оттук трябва да е пътя. О май гад, ние от тук ме наизлъгаха на. Бе, то ще ми изчезна ръстите. Това беше... Не, няма. Някакъв джабейте. Между другото, се си мисля,
Да не би да трябва да хвърля там. Трябва го замерим. О май гад, там умирам, мой да разберам с това. Умрях мина. Умрях. Умрях! Щупи го! Какво щупи го? Умрях. Щупи ли го наистина? Да, замерих го с разтиканите и изчезна. И другия изчезна. А, да, добре, хубаво, трябва да убием и другия. Обаче другия не умря, може би сме насам. Дай, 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 дай. Я искам да му го взема. Си го взема обратно. Моля, умра са. Ти отгоре ли? Това черното не мога влезна в него. What? Ти мина отгоре ли, бе? Къде? Теб да телепортира другаде. What? Къде си мина? Ти не си при мен, Краш. Да, не съм. Кво направи, бе? Ти кво направи? Нищо. Те ще кажеш, кво ти... Трябва да съм убие ли са, кво? Ти къде си, на... На старото място. Чай си... Аааа, what? Яааа, слез долу, влез... Помислих, че аз съм останал отзади. Слез долу на това, кажи го е. Слез долу в влака влез. В влака и в черното отиде. Я да видим дали ще докара. Аз дори не усетих, че ме е прикарал. Да, ето, ето. И отиди наляво да се сейфаш, ли, да я знам. А, един вид, един... Да, пътуваме с влака и сега продължаваме. Добре, мисля, че... Ага, ето се. Добре, окей, окей. Сега. Ето. Виждам, виждам нещо, ей там. Обаче не знам дали е правилно там. Опа. Дай, че се панирах. Чай сега да видя. Може пайжната, пак да е нещо пайжината. Я, я. Тук е джъмп, ако питаш мен. Ти можеш ли се качваш върху мен? Не, не мога. Въпрос е обаче... What the а, ето го, ето го, ето го. Ето го, ето го. Оф, ти си читвал, е. О, ясно. Обаче откъде сега? Си си мисля, че е това долу под мен, ама... Но там? А, не, чакай. Там. А, да, отваря се, отваря се. А, май локет. Фак. Локет ли? Да, локнато е. Може би трябва да натиснем нещо да се отвори. Не знам. Да, яхта. А, нещо какво? Чакай. Кво? Не. Ще я взема пак. А другото? Не. Принципно не би трябвало това да се го вземем до тук. Ама мина... Ох, много съм тъпи. Какво? Какво направи? Да, обаче не е от тука. Не, не. Не е толкова изи фана, ама за кръка ма фана нещо. Верно ли? Да. Пак. Добре, какво може да е тогава? Смисъл... Няма, няма. Тука точно като скоча е блокнато нещо. Добре. Ху, тогава откъде? От... Ей, от тука. Нещо, което не виждаме тука долу. Нещо, може би трябва да натиснем нещо да го отключим. Може, друг, което може да е ето. Я оглеждай за дупки, пак. Дупки? Да. Кие да влезнем. А, добре. А, тука ли те убива? Да, като скоча. Скоча още един път си до там. Добре. Телефон не мога да говорим. Това, тук зад тия боксови нещо. Добре, що ми чакаш? О май гад! Мина, за това има, зад боксовите има дупка, обаче ма уби. Може би се доближих много до стената. Ай, това та лодка. Тук, виж, ляво, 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 тук е, тук е. Да бе, ама въпрос е, че... Я, чакай леко. Умрях! What? Я, ще фърля да го замеря. Не мога, принципно не би трябвало да е такова. Какво може да е тогава? Чай, още един път ще вляза. Я, аз опрувах там вече. Това? Тия лампи? Значи наистина като паднеш ще удра. Добре, значи не от тук, не е толкова лесно, колкото си мислих. А това? Нещо отгоре ще да е какво? Нещо от тук ще има нещо, което не виждаме. Нещо от стената тук, дед свети, не го виждам ли? Нещо отгоре, което не може да видим докато сме отдолу. Локнато е това нещо. Дали мога да го... Добре, какво мога направя сега от тук?
Я виж дали може да скочиш до вентилацията. Дори да скоча, какво ще направя? Да, да, ето. А тука... Я... Не. Това е странно... Бабините? Не, това. Ма щом се качваме, значи има нещо там. Няма лойка. Ама съм няча отдолу, няма, просто не виждам къде другаде ще е лойката, разръш. Нещо трябва да светнем в очите му да умре там. Не, не, не ми се вярва да има такива. Или нещо не сме направили на минуто, не, то пак. Не се вярва. Път, къвто вулан тука е, бах ти голямото е това. Нещо от тази страна. Горе. Я? Yeah. Не, не мога, не от тук. Я? Yeah? Черното? Ще ме убие ли? Аз не мога мина направо. Ха. Интерестинг. Това ще бъде интересно. Намоля се. Върне. Дуб! Кръч! Невъзможно е да е там. О май г... Окей. Не падай, не падай, не падай, не падай. Окей, окей, окей. Че да бе. Това е отврат, бе. Чизас. Представаш ли си в това черното винаги да има някакви дупки, човек? А наляво не мога ли? Не, не, няма. Не. Я влез навътре. Умри, умри, фърляй се и умри. Май мога продължиш след трапа. А, не, добре. Ох, не можа да скоча. Някъде тук ще има нещо, мина. Това е hidden shit, да знаеш. Искам да пробвам да го замеря, чакай. Дали бе? Ама не би трябвало да имам тук такива кутии. Абе... Добре, да, то е тъмно като в... На майки си... Не знам, не става там. Или прой някъде по средата да тръгнеш наляво или надясно. Не знам, бе, holy shit. Не знам дали е изобщо така. Ще продължа да опитвам тук. Не знам, право ба... Какво не виждаме, което... Знате... Добре, защо е невъзможно е тук? В смисъл аз. Да не би да трябва да падна от по-високо? Или аз паднах от по-високо? Странно. Това чудо. Се намоля ме посред. Ало. Цветето? Няма, не знам. Не. Ма защо не убива тъпата дупка, бе? Чие си мисля, че трябва да оттам? Честикам. Но то няма откъде. Друго да аз не виждам. Дори да дойда тука пак. Че бе нещо от другата страна, дали няма? Тук? Да не бе. Зад кашона? Holy shit, това отвратително е. Мечо? Хелп. Да. What? Това имаш ли го там преди? Кое е това с кръвта ли? Не да. Знам. Шит. Ооо, нова идея. Това е какво? Да, ма не, то няма да е от тук, пак ще се умрели, ама...
точно се не, за... то... моли, не, не, не. Моли другата. За мой да застанеш, може би, не знам, ама... Аз не пробвах да ги ударя. Я. Не. Я виж зад него, моля, падне мне. Не, не. Jesus. Fucking shit, човек, това е... Не знам. Нещо пропускаме. Не, не може да е така, човек! Не може да е така! Краш, какво направи, бе? Я прави да го миниш, че. Бе, ти сериозно ли смисъл? What the fuck? Моля? И сега тук как? О! Добре, чакам. Jesus. Знаеш какво напре? Скочи на на първите ти тако. Качи се на шибаната ограда и кликни и мини. Ти шигуваш ли с мене? Не знам дали така трябва го мина, ама така го минах. Пак, чай, че сега няма мога го направя така. Точно в края ще трябва, защото ма чака някакво злобно мече тук. Jesus. Но бе... Имам чуш, че от това е края. Скочи? Е, от първото такова! Просто леко застани по-в края на самата мрежа и кликни. Са няма мога го направиш посмъртно. Нисто няма мога направиш. Не, наистина, наистина ще седим тук цял ден. И какво направя сега? Яд май, че ма... Телепортира, не мога да се върна, да гледам какви мизерии преш. Еба майката. Ма не бе, ти много се засилваш като свиня майка, бе. Аз само ти гледам името и ти се засилваш като свиня майка. Застани на първия чест, който е, нали, на първото такова. Скочи да. Настрани, не напред. Скочи наляво, да застанеш на самата мрежа съвсем леко и кликни. Де скача на втория куп? Не, аз опитам на оградата да скочи. И пак като свиня майка се засилваш, само да гледам как скачаш. А, бях горе, fucking shit, човек. Много леко трябва да се закачиш на оградата, не трябва да мърдаш навътре, защото да хваща това нещо. Minecraft all over again. Ти си мисля, че е no power over again, ама... Човек! Да, минай, молята, не. Jesus. Оп! Направи го. Jesus! Тебе е сетна ли? Ти чек, давай. Не знам, някъде там май ми чекна. Да, тук има още сейф. Дясно сигурно ще има още един. Окей, няма. Става, бе. Ай, трябва спим. О май гад, what? Бах ти голямото легло, бе. Не сме малки, бе. Я, за чекафовете да не би да има нещо или някой ще казва от леглото до леглото. Аааа! Ох, не бъде зад стола. Шие! Добре, зад стола няма да ходим. Значи е зад леглото тука. Окей, има нещо, ама не знам дали ще да е там. Там ли? Не, нещо в килима.
Jesus. Няма нищо да тлего, така ли? Тук пак са озорен. Оп, тук има копче май. Или? А, не. What? Злат. Оп, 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 а, не. Мислих така, тя ще такова. Jesus. Моли да... Фак, искам да пробвам скача горе на гардероба. Няма нищо да натискам. О! Останал, успя ли? Направи го, да. Трябва да скочиш на гълчето на това. На кое? На гардероба, което е вдясно. Това е много странно, аз като я знам, че трябва да оттук. То може би трябва да флейм в гардероба, ако питаш мен. Еми, може да не би. Какво сега сме в гардероба? Jesus. Лиф? Дали бе? Минах първо, ли? Първо дамич. А, да, супер. А, фак. Ма! Окей, окей, чак, че ми да... Изкара ме къл от тоя покук. Бържа! А, шит, някакъв гроб. Оу, май гад, не искаш да идваш при мен. Окей, не влизай при гарго. Бе, аз влях насреща. Не искаш да си при нас. Тебе убили те, what fuck? Не, дай само напреди. Ау май гад, аз мислих, че те уби. Чо е за аз? Чувствам се Harry Potter all over again. What the fuck, бе? А виж, там има гарго. Могу... Коста! Jesus. Чак. Не знам. Я ако го погледна в... Добре. Okay. Мина го, мина го! Фак! Ко? Мина го? Не умрях. О май гад. Пусна ме на някакво място, дето се слайднах надолу и направо. О, да, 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 да! И стигнах, умрях до някакво легло. Дали това не е край, или? Да, да. Да, да. Интересно. Че е малко. Дали би това да е края? Един вид, че умирам в леглото си ли? Много странно, не ми се вярва. Няма. Добре, ако е при другия гарго, при тог... О, фак, при... на същото место. Скачай! Скачай! Къде са? Не е там. Добре, лошото е, че не мога да видя... Дали ни изписва някъде The End или нещо такова? При гроб. Майка ти, теба букук скапан мръса. Не! Може би трябва да отидем до това легло. Или то просто... Чакай, чакай, чакай. Тук има нещо. Тук това не то убива първия път. Май трябва да отидеш към него. Не, не трябва да отидеш към него. Добре, когато учиш при гаргойла е нещо, може би трябва да тръгнеш назад. Чеш при гар... Фак! И заставаш на едно място. Добре, много странно. Не би да трябва да влезем в някаква дупка, докато сме в това. Чай, защото нищо става с шибания ми дър. Или може би е тука? Skip frames. Нещо ми загрява, тук ми гърми, ама не знам какво, на какво му се дължи. Ми гърми. Ами да, в смисъл виждам, че ми лагва. В началото нямах проблеми, изведнъж сега се появиха. Какво стана? Не знам, в черните паднах при него, при тоя гей смотан шмен. Интересно. Обаче забелязвай, че там не пише 9 примерно.
ограничат. Добре, наистина ли това ли е края? Смисъл, аз не схващам. Ти пробва ли тук някакви работи? Шкафове или? Да. Нищо няма, така ли? Ми, поне... Не видях. Питвах тук се кача на това, ама няма филм. Що му каш? О! Краш! Какво? Като се качиш най-в дясно зад едно от цветята, тръгни. Чао, ла, друго намерих, друго намерих. Дето уж си ми, гледал. Не мога да се върна. Добре, аз хуш пром, защото тук има нещо скрито, искам да го тествам да го направя. Фак. О, не, не! Не мога да го направя, ама. Ама що ми лагва сами такова, е. Нищо не е наред с компютъра ми направо и бил майкът. Как ме убие? Минах ти, как дойде до мен? А ти умря. Аре бе, успя ли? Не, не, не. Не, няма нищо май. Има, аз има. Ги... Фак, не можах. Трябва да е зад тази стена някъде да се дое. Или нямаше нищо зад стената. Дай, двамата набутав, трябва. Няма. Трябва двамата да влизам. Набута са в нея. Да, нищо не знам. Чакай, ще пробвам да ги жебейтна. Оп, добре. Няма, няма, тук холиш. Тук сега ако се про, без проблем ще ги миниш, ама... Е, да, шо знаеш как ги... Изчакай ме да скоча да ги бейтна, да мога да мениш там да влезнеш. Къде не са кеновите тук да ги активираме тия раучи? Да, наистина няма нищо да знаеш. Добре, наистина няма. Ти кажа в другото място. Добре, добре, учеме, учеме, учеме. Тук въгъла, да. Найс. В дясно не е, насам не е. На къде, аха. What the fuck? Ами той тук не е. Ти умря, че е. Значи тук не е, what? Значи всъщност не е края, не е и оттам може би. Да, от тука ли е? То ма прати тука, то няма лойка. За кода таскат много скоча, бачи мизерията. Не се вярва са тия тъпи такова. Краш, това дупка ли е горе? Къде? Виж, е там. О май гад. Ма как ще стигнем до нея? О! Моля! Какво направи, бе? Да, оттам ма те праща тук и не знам как реално... Ка... Аха, схванах. Трябва го нацелиш ли? Ми не знам, точно това е, не знам как работи. Да! Окей, умрях. Добре, има с място да се скриш, мина, кликни, кликни, ако си кликнала, те праща нагоре. Окей. Да е. Кликнала. Или? What? Как успя да вляза? Ама горета чакат трапове, ще трябва да го направим двамата едновременно, за да успеем. Или може би трябва от друга точка да се метнем. Дали, я дай отгоре и кликнем. Я ще пром отгоре, да. Чакай ма, за да мога да успея след те, защото да мога да активираш траповече. Готов ли? Да, да. А, шет! Не, така или иначе не стана. Освен, може би ти да седиш и да ма блокваш ли, я знам аз. Я, чакай. Последния път да не е било това. Да, обаче не виждам как мога да успеем.
Следен път явно съм блокнал и затова съм успял. Е, да, ма ако е сам човек, как ще го направи по дяволите? Чакай, чакай. Той е майя кооп мап. Или освен като падам да трябва да скоча ли? Сега ще пробвам да бъда прав. Ма не блокваш като хората, застани точно нагъла. Дясно. И права не е клекнала. Все едно ще му бараш човек. Това е така. Малко по-назад в ляво. И не мога какво има зад мен, я разръш. То много бързо те си трябва, че. Да, е така, така трябва да седиш. Добре, мисля, че няма нищо ли? Съм много сурен. Защо не мисля, че... Оф. Ма то може би да ни прати до тук, ако прави. Да, обаче там пък да също няма нищо. Не знам. Да, и отделно ти като скочиш там пък няма нищо. Пак те убива. А там за тия пайжни дали има нещо? Ей, ако там... Има начин, е, за... Ел не има нещо. Обаче е затворно. Да, там, да. Обаче е затворно, мисля, че. Това, не може ли? Не. Не може да стана там. Ох, Jesus. А тия дупки тук са. Моля. А ти мина. Да не би, може би знаеш какво е мина. Бе, трябва да влезнем при някой такова. Да. Къде? При кой? Може би ти трябва... Ама не, то после как че ще минеш? Може и това да е. Добре, бе, какво става? Как трябва да се мине тук? Трябва да оцелим някакъв ъгъл или какво? Jesus! А, нищо да не ми да не тегли порно тук да инсталира човек. Interesting. Спри ми смеш, бе, Букук. Да не би да е нещо, ма ние пак щяхме да го видим. А ако не отварят... мърдаме къс ми при него? Да бе, точно, обаче на къде трябва да тръгнеш ли това, разреш? Че бе, дали мога да се завърта без да ми ебе майка?
Освен наистина да паднем и да ни мърдаме, да видим какво ще стане. Аз само че това край нищо не го виждам или дезнам аз. Защото помираме калята част не мога вея дясната реално. Забелязах, че май една врата се отваря навътре. Пак мръднах, много съм тъп. Пак, не, не, не. О, това е много странно. Ако му фърля флашлайта. Видя ли е тоя дор се отваря назад, бе? Виж го, е то. Видя ли го? Да, е да. То. Обаче пак има гаргол и умирам. Те май са бъгват нещо. Чихлява всички, че често ти кам. Може да е в дясно това в цвет, дети такова, ама... Също че пак са пуснат да... Не, не, тук правах... А, не, ти за това. Да. Не знам, то ме избутва просто, разръж, може би да я знам, направо съм потресен. Трохи прион е дядо насякъде. Дядо. То дето е на легото ли там, статуята ли? Да, бе, да, ема. Нещо не виждаме там, може би. Да? Може да има нещо да скача, не да знаеш. What? Браво, ма раз... Ще не ми даде да скоча тук, е. Е, майк ти имаш. Може да се кача на тупелата. Няма им праща в тази стая с тъпото легло и умирам, човек. What the fuck? Освен да се обърна с гръбли. Jesus, това е много странно. Или... Това направо е смешно, човек. Со, ние ли сме тъпили, карта са направили ужасна. Майнкрафт? Окей, няма Майнкрафт. Че да знам, бе. Има
някакви неща да ти сложим просто е така и не мога да разбера да ще ела, сложим ела, ела, просто е тук така пак. за е така Дай и... пак да го пробвам това нещо. Стой ей тук, искам ей тук да застанеш и да не си мърдаш цицките, разбираш ма? Какво става? Какво трябва да гледам? Къде нещо става? Един път стане, не стане мръдна с цицките, да? Не, не, не съм Избутал пълни. съм те, дай напреди. Не толкова напреди. Да, да, добре си, добре си. Добре, още напреди, дай. Още, още. Топ. Добре, наистина няма нищо в тази стая, честно. Няма смисъл да са, да са такова ме. Фуф, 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 фуф. То с какви работи я сложил, ще го еба. Отворям вратата, нищо. А, стига бе, човек. Защо тук може че я там не мога? Моля? Дали бе? Я дай. И сега? Я виж тъпата стена майка им бръсна да бе. Jesus. И срещу тебе? Да, отврат смисъл. Знам, аз се предам. Това е супер нелогично. Трябваш тук има нещо. Какво има нещо? Какво има там, а? Там има нещо ли? Виждаш ли, виждаш ли го това? Тук има някакво да. Черно. Е, нацни! Нацна ли го? Оп! Да, видя го. Значи наистина е и там трафлим. Окей, okay, let's go. Мисъл... Не, то съм много гарен типаш човек. Се ужасен. То сме някакъв един сред най-ужасните хора, които е правил мапа. Бе. Мисъл... То, бъй, той, то е много смотан направен това. Чакай, чакай, той... О, направи го. Open. Чакам. Напред ли само вървиш? Да. Yeah. Давай, давай. Jesus. Не смисъл. О май гад, колко време не отне да дойда до тукаш. Yeah. Добре, че не продължихме там да търсим че. О май гад, то се ужасен. Да, се отказахме, стига бе. Тук има един гаргойл по средата. Смисъл, представи си колко... Умрях. И аз умрех. Фърлих, фърлих бакич. Смисъл, представи си някой се отказал на това вече и направо... А, аз цял ден ли ще съм ти, Карая? Я стига вече. Така. От утре пак ще има... Аз ти казах, че неделята ще е... Пъти го!
Ако цял живот си мълчи, по-добре да махам устата, ебах майка. А така, в туалетната ще живееш. Има ковче, фляо, фляо, добре, фляо, между фляо, другото, обаче аз умрях с тебе, нещо правим грешно тук. Добре, няма да скачам. О, купче, къде е това купче? Е, виждай тук. Този е пато. О май гад. Хайт. Да, фърли ми на мен или да я знам. Добре, аз се взема, аз се взема. Може би трябва... Окей, в ляло ни трябва да ходим със сигурност. Или трябва да клекна ли от ляло да минем? Знам, много странно. Ох, сега не мога го използвам, а не може. Я ви клекнал ли си? Чай, сега ще ви може да изобщо, да не е насам изобщо. Може той навижда и трябва да проникнем някъде в дясно ли, сега ще разберем, защото в дясно имаше най-много. Паляно люк. Ама чай, първият път как стигнах до най-дясно без нищо да ми се случи, някакво нелогично е. В смисъл, аз първият път нищо не ми става като минах от тука. Мисля, че разбрах какво е. Не трябва клякаме ли? Не, не знам. Чакай, как успях да стигна толкова до отзади, бе? В смисъл, мина ти знаеш ли колко отзади успях да стигна? Той да, бе! Да, бе! Чай да видя, я, стичане. Чиза, с кво става тук, бе? Я, прой да не скачи. Не бе, аз миналия път тук направо се чувах, разреш. Лад, може би наистина, ама смисъл пак няма лойка. Чакай, аз ще оставя ти да ходиш, за да не правя аз нещо. И сме сигурни, че... Аз мисля, че го видях, де, ама... Се изправя тук и скочи така. Нещо грешно направих тук. Не знам, минавам от тук в дясно някъде. Си си мисля, че може и да я напреди. Ето, лата. Това е ад. Но влизаме в някакъв друг малък ад. Няма тук, умирам. Може би не е нас, не е тук ли? Не е и надясно. С кашон до там. Но не е и надясно. Давай, не знам, аз не схващам. Сега ще пробвам с кашона, ама... То пак няма... То ма изстрелва нагоре самия кашони. Това идеята е кашона! За самия ролплей. Разреш, ама тук ако продължа... Като падна ли, умирам ли, какво става, не знам аз. Ти мърда ли, какво правиш? Зазвам. Мина? Ми, следвахте? Следвам, а. За да знам сега какво направя. Ци ма следва и затова сме умрели. Сама е страх, какво трябва да направя тук. Тя самата карта са променилния, гаргойл го няма тук. Да. Добре, сега. Слушай, аз ще сейфам тук, защото... О май гад, остана. Слушай сега. О май гад, до някой ме чесам. Сбутвам към него, че... Да. Май, как го е направил, че? Умрях. Може би не е от тук. Ле, сега ще видим къде ще ме върне. Може и това да е края на играта. Добре, слушай сега. Следвай ме много внимателно. За да разберем какво трябва да направим. Тука. Само по края. Допираш се до тия ралчи. Допираш се, изобщо не такош, нищо друго. Допираш се до стената. Допираш се. Преминаваш тук от заря. Допираш се до таковата. Обаче, когато дойдох на тук, нищо не стана. Това значи, че е там горе над боксович. И това сигурно значи, че ако дойдем до тук, ето така, ще трябва да използваме боксовите. И ще трябва да натиснем стоп хайдинг, за да скочим горе и да го минем. Йоп,
Let's go, Мина. Някакви хард... някакви... квантови физики ли, или? Смисъл... квантова физика. Краш, спреш ли смисъл? Не, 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 сна, няма да спра, Мина. Не мога, че го фърля. Изчезват, не мога, че го фърля. Откъде го направи? Ме точно тук просто са хвърли. То няма никаква лойка как да не, да не успееш да го направиш. О, бях клекнал, ясно. Квантова, аз ти казвам, че квантова ти ми викаш спри. Еми, а, еми малко... квант... Jesus. Яйкс! Просвета, дево, най-после, айде отчем на площадката да играем, защото направо ще се побъркам. Влад, моля се, качим... е... Чиза!